Отпада ли окончателно идеята за газопровода Южен поток, който трябваше да мине през България? Днес Русия и Гърция подписаха меморандум за създаване на общо дружество за строежа на алтернативния Турски поток. Стойността на проекта е 2 милиарда евро, а финансирането на гръцката част ще дойде от гръцката държавна енергийна компания и филиал на руската външно-търговска банка. Турски поток не е насочен срещу никого и ще има стабилизираща роля в целия район, заяви гръцката страна.